Започва предаването Спортна зона. В днешното издание отново ще ви представим репортажи за по-интересните събития от изминалите дни, както интервюта с личности от света на спорта. Останете с нас и ще видите. Добре Делев с интервю за Спортна зона. Димитров Глачанин отговори за класирането си на Мистер Олимпия и дали очаква да постигне успех на най-голямото състезание за професионални бодибилдери. Гия Евтимова за кратко в Хасково след участие в поредица от турнири. Хандбалните отбори на Хасково в подготовка за държавното първенство по плажен хандбал в Албена. Добромир Делев е името на първия българин, класирал се за участие на Мистер Олимпия. Състезанието, което е върхът в кариерата на един професионален културист. Скоро след като се завърна в България, Добре Делев даде интервю за предаването Спортна зона. Какво каза той? Вижте. Добре Делев, това име вече остава в историята на бодибилдинга. Не само у нас, а и по света. Димитров Глачанинът е първият българин, който успя да се класира на Мистер Олимпия. Състезанието, за което няма нужда да се говори твърде много. Достатъчно е да се спомене, че в професионалният културизъм по-нагоре от това няма. Мистер Олимпия ще се проведе от 17 до 20 септември в Лас-Вегас. Добре Делев е българинът, който без много шуми медийни изяви у нас, успя с характера си да стигне до Мистер Олимпия. Класира се след като през месец юни спечели състезанието Омаха Про в САЩ, състезание, което бе квалификация. Добре, виждаме те отново в залата, веднага след като се завърна, така да се каже, от Америка. Първо да започнем с това, как се чувстваш като първия българин достигна до Мистер Олимпия, най-големият форум? Благодаря, че ме поканихте и че гостувате тук на моята зала. Ами, да ти кажа честно, не можах да усетя смисъл. Много пъти ме предсакваха на състезанията в класиранията и някак се не можах да осмисля какво реално се случи. Трябваха ми някъде около 2 седмици да разбера какво е станало. До последно си мислех, може би, че ще ме направя втори, понеже имаше много известен участник там, тяхен. И докато ни казаха, че съм първи, не можах да, така да повярвам. И много се радвам, че съм първият българин, който ще представя страната на Олимпия. И така. Може ли се сравни това с нещо? Ами, не знам как да ти отговоря. Не, не може. Това са 12 години на тренировки, 12 години на отдаденост и режими и всичко с една единствена цел. Да ставаш по-добър и така, радвам се, че станах толкова добър, че вече мога да участвам с останалите най-добри света. Много се коментира, но все пак как така бърве българин достигнал до това ниво, всъщност не е печелил държавна титула. И 3 години, аз 4 години подред, така де-факто съм ставал все втори. И така явно не можахме да се разберем тук с съдиите, с останалите хора, как от ръководиха федерацията, може би, но това беше причината, поради която отказах да се състезавам тук вече накрая. Последното състезание, което беше тук, вече не чувствах, че мога да постигна нещо повече, за да стана първи. Мисля, че бях по-добър от тогава от конкуренцията и просто нямах амбицията да се подобрявам. Затова реших да се състезавам в чужбина. Затова прескочих европейски, прескочих световни състезания, понеже там е същото нещо. Обикновено слагат съдии, които имат свои участници в на сцената и естествено, че човек, примерно, ако е от Полша, има състезател негов, ще гласува за него. А ние имаме само един единствен съдя, който е международен, Иван Пенков, и малко става трудно нещата при нас. Затова аз малко така по забекорен път минах, но мисля, че съм постъпил правилно. Нека припомним всъщност как се класира за Мистер Олимпия, трябваше да минеш през да направиш доста победи. Точно така, де факто една единствена победа ми беше нужна да стигна от там, но аз пак не очаквах, че ще се случи така и бях планирал да направя 4 състезания тази година и да събера определен брой точки, за да мога да присъства на Олимпия, но след първо състезание тук беше в Англия, станах четвърти, доста незаслужено. Беше много глупо, понеже ме сложиха четвърти, без да ме сравняват въобще с първите трима. Как решиха, че съм четвърти без... Просто беше много странно и естествено това беше Европа. Затова реших да направя повече състезания в Америка, всичко аз го очаквах. Всяко нещо се очакваше да случи и затова реших там да отида и естествено от първия път станах първи и следващите три състезания реших да не ги правя, а да почина малко, понеже трябва да почна подготовката за Олимпия и останах месец поне в Америка и сега още се върнах и на другия ден почнах една подготовка за Олимпията.
от България. Се очакваше някакво подценяване, спомена, че на състезание имал така някакъв тип орязване. Сега на мистер Олимпия очакваш ли на този голям форум всъщност да има отново такива неща? Ами да, очаквам го, но последното състезание, което бях планирал да правя, беше в Чикаго Про. Там се видях с моят треньор и там 4-5 човека съдии минаха покрай мен, които аз въобще не ги познавам. Кои са, поздравиха ме, прегърнаха ме, казаха успех на Олимпия. Значи имам някаква публичност вече там в Америка, може би съм по-известен и от тук сигурно. Така че вече ме знаят и хората, и самия водещ, който беше тогава, мина, запозна се с мен. Другия човек, който беше с него, ме представи, каза, това е момчето, което беше станал първи в Омаха. И така вече имам някакво лоби там, имам някакво име, но естествено ще се борим, трудно ще се борим и сигурно малко пак ще се ходя към горните места. Аз реално за себе си бих се радвал да стана 10-ти, примерно, да влезам в десятката. Това са 10-тимата най-добри света, по-добри от това вече няма. Но по думите на моят треньор, който тогава говорихме, той каза, че ме гласи за четворката и то ме гласи за там, понеже има 3-4, които просто няма да им позволят да ги бие. Не защото ще са по-добри, а просто няма да им позволят. Така че и там може би ще е така, но при мен това е доброто, че аз съм най-младия там. Аз съм 30 години, повече са около 40 и над 40, като може би има някой човека 33-4, но както казах, аз съм най-младия, така че имам, како нямаме травми, имам години да продължавам състезавам напред и да побеждавам, но бавно и трудно стават нещата, да. Тук в Димитровград, радват ли ти се хората, все пак си от тук, по улиците ти си отскоро все пак се върна, но... Да, с перитричите деня се побрах, но да, много позитивни отзиви срещам, естествено има и негативни. Ние сме българи, да, ние сме българи. Повече се той няма да успее, той е това, той е онова. Аз нормални неща. Пък аз съм свикнал да го правя заради себе си, не го правя заради хората. Какво ти дава стимул да продължаваш? Ами специално при мен малко е странно, но това е един вид предизвикателство за мен. Аз не, за сега не е професия, то ми е просто хобби. Аз от това нещо не изкарвам пари за сега. Надявам се, след добро класиране на Олимпия вече да стане професия, но просто правя го за себе си, за да докажа на себе си, че мога. Защото е трудно и един вид предизвикателство. Това е. Харесвам. След като се върна и стана популярно вече, че си участник на мистър Олимпия, ще бъдеш участник, някой от Министерството на спорта, от Федерацията, потърси ли сте, поне те поздрави, някаква подкрепа ли ти даде? Те повече са бивши състезатели, които бяха повечето, които са от тях, нали, съди и такива хора. Те ме поздравиха в Фейсбука, но не съм срещнал. Нито някой ме посрещна летището, нито не се случи нищо особено. Прибрах се и почнах да се готвя директно за другия турнир. Пак съм си сам, както винаги. Не очакваш ли тези дни, докато си тук, някой те потърси, след като и в други медии, и национални беше? Ами не очаквам, да ти кажа честно. Аз съм свикнал сам да се справим с всичко, така че даже ще се изумя, примерно, ако се случи нещо такова, но не ме преснява въобще. Не разчитам въобще на някой. Винаги съм свикнал да разчитам на себе си, така че не ме преснява изобщо. Месец септември е мистер Олимпия в Лас Вегас. До тогава как ще протича тренировката ти? Какъв режим ще спадваш, ако не е тайна, разбира се? Не е тайна. До тогава ще бъде всеки ден по 4 тренировки на ден. Строга диета и никакво мърдане никъде. Сега аз преди 4 години почнах, може би първата една-две седмици ще са ми малко по-леки, докато така глада се усети, докато загубя малко от килограмите, които качих. Но след това последните 2 месеца са много-много трудни. Буквално едва му слизам от колата, когато съм на диета, понеже от едната тренировка готвиш, едеш, отиваш на другата, пак се бръш, пак едеш, пак на следващите, така 4 тренировки целият ден, заед само от тренировки, готвене и ядене. Мечтаях си, накрая се мечтаях да имам половин час, който да седна или да легна или да пусна филм. Не съм пускал телевизор, не съм пускал такива неща въобще. Накрая се махнах скайпове, ще го изключих и интернет, нямаше просто никакъв начин. Не остава време за нищо. Плюс от участието в мистер Олимпия? Плюсовете са това, че вече след добро класиране мога реално вече да очаквам за някаква компания да прояви интерес към мене и да стана рекламно лице и по този начин вече да ми стане и професия. Като, нали, вече няма ще се задавам само за себе си, а ще има някой зад мен, което е, това е плюса, нали, това е целта.
И аз понеже вече имаме победа, което е така, доста сериозно. Мисля, че се очаква и добър така, договор да се сключи, но всичко е... ще видим. Много към класирането. Каза, че на кои места евентуално да си. Вярва се, че все пак, че може да спечелиш. Да, разбира се. Няма невъзможни неща, затова отивам. А щом треньора ми го казва, той е един от, така, от хората, които най-разбира най-много може би света. Така че, щом неговото мнение е такова, значи всичко е реално. Просто аз не обичам да си възлагам такива надежди и места. Аз, както ти казах, правя го за себе си, доказвам на себе си, че мога. Давам най-доброто от себе си, винаги давам 100% от себе си. И вече какво се случи там, къде ще ми класират, това ще го решат съдиите. Не може да, така, не зависи от тебе как ще се готвят другите създатели и така нататък. Това, което зависи от мен, да дам най-доброто от себе си, да изгледам 100% и аз ще го направя. Това е мечтата ти. Специално за Олимпия, мечтите ми са доста по-елементарни и не са свързани с спорта. Спорта вече е един вид цел и... както ти казах, вече всяко нещо е възможно, така че се допуска, мога да стана и трети, първи. Просто целите ще дойдат една по една. Дано да прескоча някоя стълбичка, сега ако се класирам от първия път по-напред, следващата цел ще бъде още по-напред и така, до първо място. Но няма невъзможни неща. Мисля, че го и доказах. Остава само да стискаме палци на големият българин и да се надяваме, че спечелването на мистер Олимпия от Добри Делев е само въпрос на време. Диев Тимова е за кратко в Хасково и се подготвя на местните кортове за следващото си състезание. След броеден дни тя заминава за Рим, където ще участва в поредния силен турнир. Една от най-добрите български тенисистки Диев Тимова тези дни се подготвя на комплекс тенис кортове на Кенана. Тя се завърна в родно Хасково след участие в поредица силни турнири, в които записа добри резултати. Само след няколко дни Диев ще се изправи пред следващото си предизвикателство. В момента се подготвям за Рим. Поредният 25-хиляден, за който ще замина в петък. Там съм квалификация, за съжаление, но някой път е хубаво да се поиграят повече мачове. Последният турнир, на който участва националката за Fed Cup, бе в Бурса, където на двойки заедно с Изабела Шиникова спечелиха титлата. Бих казала, че условията бяха доста добри като клуб. Беше много модерен. Не очаквахме в Бурса да има такъв хубав клуб. Кортовете бяха малко криви, много духаше вятър, което ни затрудни определено, особено мене на сингъл, и мисля, че това беше от една от главните причини за отпадането ми на полуфинал. Но двойките добре ми се отразиха, малко така мачове и обиграване. Турция, съседа на България, държава, имаше ли там подкрепа от сънародници? Нямаше, не. Общо взето бяха предимно местни. Може би защото, нали, не е Истанбул, в Истанбул има повече. Малко преди това беше и първият ти финал от известно време, ITF финал, в Торино. Как го оценяш този финал? Бих казала, че беше доста труден турнир, особено с краткото време за климатизация, което имах, тъй като преди това играх Торун и там беше топло на сухо, а в Торино, ако трябва да бъда честна, първия матч, буквално втория сет, щях да колабирам, но имаше всеки ден на всеки матч 10 минути между третия сет, което се води при екстремни условия и винаги ни дават почивка. И благодарение на тези почивки, общо взето, двата матча аз успях така да се възстановя и да заиграя по-добре и да ги победя. Като изключим времевите така климатичните условия, кой матч ти беше най-труден? Втория, който спасих 5-6 матчбола с шведката. Благодарение и на този турнир успя да натрупаш доста точки и да се преместиш напред в класирането. Малко по-точно да обясниш в момента къде се намираш. Момента днеска погледнах 325-то място съм, така че съм се предвижила близко стотина места последния месец, което е добре. Миналата година по това време се контузих и 2 месеца не играх турнири и сега няма да защитавам точки, но общо взето трябва да се фокусирам в борбеност и да преследвам играта си и максимално да давам това, на което съм способна, защото всеки матч на това ниво е доста труден. Финала в Торино имах добри шансове да го спечеля, беше много хубав матч. Наистина загубих, но с добра игра, сравнение примерно с Полша турнира, където доста по-лесно изгубих матча. Но това е най-важното. Смяташ ли, че са ти реални шансовете до края на годината да се върнеш в топ 250? Да, определено. Мисля, че са добри, тъй като малко точки имам да защитавам.
ако играя така, нали, 2-3 успешни турнира, общо взето помагат. Аз печелих 25 000 и готово. Да, правилно. Нищо повече. Също каза, че се подготвяш за следващия турнир, който не е толкова далеч. Ще ти остане ли време и лятото за почивка така? Ами аз събота неделя изкарах 2 дни почивка. Интересното е, че много не ми се почива на мене в момента. Повече ми се играе. Но не мога да скримам, леки проблеми в кръста. Даже днеска продължавам така да хода на мануална терапия. Надявам се да се оправя, но ще се оправам на крак. Преминаваме към тема футбол. Димитровград започна с контролните си срещи от предсезонната подготовка. В края на миналата седмица футболистите на Христо Георгиев записаха загуба от миньор Раднево и равенство срещу отбора на Чико. Димитровград започна предсезонната си подготовка с гостуване на миньор Раднево. По-голяма част от попаденията бяха отбелязани още през първото полувреме. Антон Колев даде аванс за Димитровград, но домакините бързо обърнаха нещата в своя полза и до почивката водеха с 3-1. През втората част Христо Георгиев пусна в игра някой от юношите на клуба. Домакините от миньор отбелязаха още едно попадение, за крайното 4-2 се разписа юношата на Димитровград Генади Генев. Във втората си проверка димитровградчани гостуваха на отбора на Чико. Димитровград поведе още през първата част 0-2 след точните изстрели на Цветомир Матев и на Генади Генев. До почивката отбора от село Бяга намали за 1-2, а през втората част резултата бе изравнен за 2-2. В сряда, в трета контрола подготовката си, футболистите на Христо Георгиев приемат Розова долина Казанлък. Двобоят е от 18 часа. Пете Делчева спечели шампионската титла в категория до 38 кг на международния турнир за кадети и кадетки Русенски легенди. Така състезателката на Хасковският клуб Ангел Войвода затвърди добрата си форма и получи правото да е част от националния отбор за европейското първенство в сръбският град Суботица през месец август. На европейското първенство в Сърбия ще участва и димитровградчанина Иван Бадавров, който спечели титлата в категория до 58 кг на Русенски легенди. Поредното силно представяне записа таланта Пете Делчева. Състезателката на Хасковският клуб Ангел Войвода бе част от националния отбор на България на международния турнир Русенски легенди, където с 4 победи спечели златото. Пете дори не даде точка на съперничките си. Златният медал затвърди добрата и форма и националните треньори не се поколебаха да я включат в отбора за европейското първенство за кадети и кадетки, което ще се проведе от 4 до 9 август в Суботица, Сърбия. На турнира в Русе Весела Бръмчева остана втора в категория до 49 кг. На финала тя загуби от Кремена Петрова от Сливен. Състезателката на Симеоновградският клуб Вълко Костов Димитринка Сергеева, която от следващия сезон ще се състезава за Хасково, завърши трета в категория до 38 кг. Три медала от русенски легенди спечелиха и състезателите на спортен клуб по борба Димитровград. Иван Бадавров завоюва титлата в категория до 58 кг. Димитровградчанинът е и сигурен участник за европейското първенство за кадети и кадетки в Сърбия. При 46 кг-овите в турнира в Русе носителят на бронзовия медал се реши в Димитровградски двубой. Иван Иванов победи своя съотборник Димитър Тодоров и се класира трети. Поредно силно представяне и за Таня Тенева. Талантливата състезателка на клуба от Димитровград спечели бронзовия медал в категория до 56 кг. Отборите на Хасково и Ясти 91 продължават с подготовката си за държавното първенство по плажен хандбал. Следващата седмица курорта Албена ще бъде домакин на шампионата. До тогава хасковли ще тренират на игрището на комплекс тенис кортове. Малко остава до републиканския шампионат по плажен хандбал за 2015 година. Отборите на Хасково и Ясти 91 са не само сред традиционните участници, а и сред медалистите. След трите републикански титли миналата година при девойки, юноши и мъже, тази година от местните тимове са с амбиции за поредно силно представяне. Сред целите и титла при жените. Тази година за пръв път на държавното първенство ще има и състезания за по-младите хандбалисти, родени през 2000-та и 2001 година. Именно от тях ще се сформират националните отбори на България за европейското първенство по плажен хандбал през 2016 година и за младежките олимпийски игри през 2018 година. Хасково и Ясти също ще участват с отбори в тези възрасти на държавното първенство на курорта Албена. Заминаваме другата сряда, оставаме близо седмица, има подготовка. Достатъчно е, децата ни са спирали почти да тренират. Идват редовно тук, дори сами без треньор. Това много ги забавлява плажния хандбал. Надяваме се да се представят и добре там. Държавният шампионат за различните възрасти ще се проведе от 29 юли до 2 август. Част от женския отбор на Хасково успя да направи добра подготовка за предстоящите мачове и при участието си този месец на силен международен турнир в Испания. Сборен тим под името Хасково спечели титлата от Торяно Къп. Под ръководството на Антуанета Вълкова тима записа равенство, загуба и 5 победи. Отборът на шампионките бе съставен от състезатели на Хасково, Ловеч, Панагюрище, Сливеница и девойки на Етър.
От Хасково в състава бяха включени Жана Маразова, Валерия Меладинова и Нина Николова. Сред съдиите пък бяха Ирина Меладинова и отново Жана Маразова. Хасково бе домакин на трети кръг на държавния шампионат по картинг. 29 пилоти стартираха в отделните класове в състезанието. Писта Хасково отново прие кръг от републиканския шампионат по картинг. Програмата стартира със свободни тренировки, след което преминаха и квалификациите. В неделния ден състезателите стартираха над преварата. Сред участниците бе 16-годишният Симеон Симеонов от Хасково, който се бори за титлата в най-високият клас КЗ-2. Конкуренцията е наистина много силна, пилотите са много опитни, аз може би съм един от най-младите в този клас. Сега взехме ново шаси, понеже стартово беше изкривено и старо и не беше конкурентно. Сега се надявам с това шаси да имам много победи. Нашата писта е доста технична, има много бърз завой, поредица от тях, има си особености, но мисля, че се справя. В крайна сметка Симеонов се нареди втори в класирането. Той остана само на 14 000 зад Владимир Арабаджиев. Трети се нареди Стиван Данев от Стара Загора. Победител при най-малките в клас мини стана Александър Коларов от София. Той спревари в класирането Девет Митов и Яне Тръпков. Фротакс джуниор Николай Петров от Русе финишира първи. Втори и трети в класирането бяха Алекс Златанов и Кристиян Христов. В клас Ротакс DD2 Мартин Думанов се качи на най-високото стъпало на почетната стълбичка. Втори бе Девет Петров, а трети Иво Георгиев. Това приключва днешното издание на Спортна зона. Довиждане и до нови срещи!